Открих, че когато учениците трябва да решават задачи със сила на Open, или понякога казваме само Open, те се дразнят повече, отколкото при други задачи. И след малко ще кажем защо. Ще преминем през няколко примера с Open, за да опитаме да демистифицираме тази сила. Да те накараме да се чувстваш по-удобно, когато я намираш, така че да не е толкова дразнещо, когато имаш такива задачи. И в същото време ще говорим за погрешните схващания, които съществуват при много хора за силите на ОПАН, така че да не направиш тези грешки. За да изясним нещата. Какво е сила на ОПАН? Добър първи въпрос е какво е сила на ОПАН. Силата на ОПАН е силата, приложена от въже, или нишка, или кабел, или обект подобен на въже. Ако имахме кутия за куски и завържем въже за нея, завързваме въже тук, и намираме с каква сила трябва да дърпам. След като силата била пренесена чрез въже, ще наречем това сила на опън. Това е сила като всяка друга сила. Ще нарекат това Т едно, понеже след малко ще добавим още въжета. Това е сила, приложена като всяка друга сила. Третираше като всяка друга сила. Това е просто сила, която бива пренесена чрез въже. Какво се случва тук с това въже? Въжетата обикновено са съставени от нишки, които са били вплетени в едно или умотани една около друга. Така че, когато приложа сила в единия край, дърпам този край на въжето, тази сила бива пренесена чрез, през въжето чак до другия край и то ще действа с сила върху тази котия. И тук дърпам нишките. Те са вплетени една около друга, така че първите нишки ще дърпат нишките след себе си, които дърпат нишките след себе си. И това може да са части от същата нишка, но въжи същата идея. След като тази сила бъде приложена тук, тя придърпва нишките зад тези нишки. Продължава да придърпа следващите нишки и накрая тази сила бива пренесена чак до другия край. Ако дръпна единия край с сила, другия край бива придърпан със сила. Силата на опа не полезна. Въжетата са полезни, понеже ни позволяват да пренесем сила през големи разстояния. Една типична задача може да е следната. Има сила на опън, приложена върху тази котия и тя кара котията да се ускори с някакво ускорение А0. И въпросът може да е, каква трябва да бъде силата на опън, за да ускори тази котия с маса М с ускорение А0. В много задачи се казва да приемаш, че въжето няма маса и това може да те обърка. Първо, как може да имаш въже без маса и второ, защо ще искаш такова? Причината това да се среща често в задачите по физика е за опустяване на сметките. Представи се, че въжето е тежко, много масивно, едно от тези дебели масивни въжета. Тогава тези нишки тук в този край не само трябва да придърпват котията, но също придърпват въжето между тях, така че не тря... да не трябва да придърпват това тежко въже между тях. Докато тези нишки тук ще трябва да придърпват тази част от въжето, половината от него. Нишките тук ще трябва да придърпват тази част от въжето, която е тежка. Не е толкова тежка, колкото цялото въже е котията. И силата, с която се дърпа тук, ще е малко по-малко от силата на опан в този край. А силата на опан в този край, ами тези нишки ще дърпат котията. Те не трябва да дърпат част от тежкото въже зад себе си. След като не дърпат част от тежкото въже зад себе си, силата на опан тук ще е по-малка от силата на опан в другия край. Ще имаш градиент на силата или напрежение. Различна големина на силата на опън, при което силата е голяма в този край, а после по-малка, по-малка, по-малка и по-малка. Това е доста сложно. Не е нужно да се занимаваме с това. Повечето, повечето от тези задачи по физика не искат да се занимаваме с това, така че казваме, че въжето няма маса, но всъщност нямаме предвид, че въжето наистина е без маса. Въжето трябва да бъде направено от нещо. Имаме предвид, че масата на въжето е незначителна. Тя е малка в сравнение с масата тук, така че дори при положение, че има малки разлики в силата на опън на това въже, няма голямо значение. С други думи, ако силата на опън в единия край е 50 нютона, то силата на опън в другия край е 49,9998 Н. Да, те са малко различни. Силата тук е малко по-голяма, но това е незначително. И това имаме предвид. Нека опитаме да решим тази задача. Нека попитаме каква е необходимата сила на Open тук, за да придърпаме тази кутия с ускорение от A0. За да решим тези задачи, чертаем диаграма на силата, точно както чертаеш която и да е диаграма на силата. Чертаеш силите върху обекта. Ще кажем, че силата на тежеста е равна на M по G. Силата на тежеста е чудесна. Тя има своя формула M по G. Ако си близо до земята, винаги съществува такава сила, която дърпа надолу. След като това тяло е в контакт с пода, ще има и реакция на опората, понеже подът е повърхност, кутията има повърхност. Когато две повърхности са в контакт, имаш реакция на опората. И после ще имаш тази сила на опан. Тук е първото погрешно схващане. Хората поглеждат тази линия на това въже и се казват, че изглежда като стрелка, която бута и си мислят, че това въже бута тази котия, в това няма никаква логика. Не можеш да буташ с въже. Ако не ми вярваш, опитай. Спри видеото, вържи нещо с въже и опитай да го бутнеш. И ще осъзнаеш, че ако опиташ, това въже просто увисва и не можеш да буташ. Но можеш да дърпаш неща с въже. Силата на опа е сила, с която дърпаме. Понеже въжето става обтегнато, става здраво и сега може да дърпа неща. За реакцията на опогата може да се каже, че е сила на бутане, нали така? Земята бута, за да не позволи на котията да навлезе в земята. Но във въжетата силата на опан е сила на дърпане, така че трябва да начертая тази сила така. Тази сила на опан е едно в диаграмата на силата ще сочи надясно. Ще кажа, че това е те едно. Това са всичките ми сили. Може да има триене тук. Но да кажем, че тази фабрика за производство на закуски е направила транспортирането на закуски, колкото е възможно по-ефикасно. Може би тук има няколко лагера, които не позволяват да има триене. Просто като за начало ще оставим нещата прости. Ще ги осложним след малко. Как намирам силата на опън? Мисля, че причината хората да не обичат да търсят силата на опън е, че понеже за нея няма хубава формула като за силата на тежестта. Силата на тежестта е просто МПГ, Можеш да я намериш веднага, така че това е хубаво. Но за да намериш силата на Опан, няма съответна формула. Начинът да намериш силата в почти всички задачи е като използваш втория закон на Ньютон. Вторият закон на Ньютон ни казва, че ускорението е равно на сумагната сила върху масата. Какво е ускорението в случая? Първо трябва да изберем посока. С коя посока се занимавам? Ще се занимавам с хоризонталната посока, понеже силата на ОПАН, която искам да намеря, е в хоризонтална посока. Ускорението ми в тази посока ще е А0. Това ще е равно на сумарната сила и в посока Х. Имам само една сила. Имам силата на ОПАН. Единствената сила в посока Х е Т1. И след като това сочи надясно и ще приема надясно за положително, това ще е плюс т едно, въпреки че до някъде се подразбира, но е плюс понеже сочи дясно и, по... и ще приема на дясно за положително. Сега деля на масата. Сега мога да намеря те едно. Ще използвам малко алгебра. Получавам те едно, силата на опан на това първо въже. Това ще е равно на масата, по каквото е ускорението на тази котия, което причиняваме с това въже. Не чертая ускорението като сила. Не трябва. Хората понякога опитват да чертаят това. Ускорението не е сила. Ускорението е причинено от сила. Намерихме силата на опън. Не е твърде трудно, но това вероятно е най-лесната възможна задача с сила на опън, за която можеш да се сетиш. Нека разгледаме нещо по-сложно. Вероятно ще се изправиш пред задачи, които са по-трудни от тази. Да кажем, че направим това малко по-трудно. Да кажем, че някой дърпа ето тук от тази страна с друго въже. Да кажем, че има друго те две. Хората се борят за тези закуски. Хората са гладни. И някой дърпа от този край. Какво ще промени това? Този човек ни казва, че няма да получа закуските. Да кажем, че дърпа с сила, за да поддържа това ускорение същото. Ще дърпа колкото трябва, дори с тази нова сила тук, така че ускорението надясно да остане А0. Какво ще промени това в изчисленията ми? В диаграмата на силата имам друга сила. Това въже може да дърпа наляво, така че ще начертая това като те две. Как да го включа? Това е силата наляво, така че ще извадя, понеже приемаме, че силите наляво са отрицателни. И сега правя изчисленията си. Умножавам двете страни по М, за да получа М по а, но после трябва да добавя те две към двете страни и това е логично. Ако тук ще дърпам и ако искам те едно да компенсира и да направи това да ускорява са 0, въпреки че този човек тук дърпа наляво, силата на Open трябва да се увеличи, за да остане ускорението на дясно същото ускорение. И отново ще осложня това. Да кажем, че има война за тези закуски тук. Да кажем, че някой дърпа насам. Някой дърпа насам с сила т 3 Този път някой дърпа по търгал. Да кажем, че тази сила е по чита. Какво променя това? Да кажем, че това Т1 трябва да е такова, че да получиш същото ускорение. Но с тази промяна тук горе ще имаш сила на опан нагоре и надясно в диаграмата на силата. Имаш сила на опан насам. Това е Т3 по Не мога да поставя цялото Т3 в тази формула. Тази формула беше само за хоризонталната посока, така че трябва да въведа само хоризонталната компонента на тази сила Т3. Тази компонента тук. Въвеждам само тази компонента на t 3 Ще нарека това Т3х. Т3х ще въведа тук. Т3y няма да бъде въведено в тази формула. Т3y не влияе на хоризонталното ускорение. Ще повлияе само на вертикалното ускорение и може би на всички сили, които са приложени вертикално. Ще нарека това Т3y. Как да намеря t 3 x Трябва да използвам тригонометрия. Начинът да намериш компонентите на тези вектори винаги е тригонометрия, така че ще използвам косинус, понеже знам тази страна t 3 x която е прилежащата на този ъгъл, който ми дават. След като тя е прилежащата на този ъгъл, който ми е даден, използвам косинус, понеже определението за косинус е прилежащия катет върху хипотенузата, а прилежащият катет е Т3 х Хипотенузата ми е тази страна, която представлява цялата сила на опан T3. Ако тази сила на опан беше 50 нютона при от 30 градуса, не мога да въведа всички 50 на тук. Ще кажа, че 50 на по, ако намеря това Т3х, получавам, че Т3х е равно на, ще умножа двете страни по Т3, така че това ще са нашите 50 нютона. Т3, цялата големина на силата на опън, по косинус от тита, колкото е тита. Ако е 30 градуса, ще въведа 30 градуса. Това въвеждам тук. Сега мога да въведа това във втория закон на Ньютон. Цялата сила беше съставена от вертикална и хоризонтална компонента, и вертикалната компонента не влияе на ускорението в хоризонтална посока. Ако въведа това тук горе, ще поставя плюс, понеже тази хоризонтална компонента сочи надясно. Плюс Т3 по от тита. И отново, начинът да намеряте едно е да умножа двете страни по М. Така че получавам а по 0 и после добавям те 2 към двете страни, и после ще трябва да извадя T3 по косинус от двете страни, за да намеря това алгебрично. И това е логично. Силата на OPAN T1 вече не е нужно да е толкова голяма, понеже има сила, която помага да дърпаме надясно. Има някой от тази страна, който дърпа това надясно, така че не е нужно да прилага толкова голяма сила. За това в крайна сметка тук изваждаме. Те едно намалява, ако и дадеш сила помощник, която дърпа в същата посока, в която дърпа тя. Концептуално поради това силата на опън може да се увеличи или да намалее. Така се справяш с това, ако има включени сили. Можеш да продължиш да добавяш сили. Дори ако има сила на триене наляво, просто ще трябва да включиш това като сила тук. Ще продължиш да правиш това, като използваш втория закон на Ньютон и после решаваш алгебрично, за да намериш силата на опън, която търсиш. Да обобщим. Помни, начинът да намериш силата на опан е да използваш втория закон на Ньютон. Внимаваш знаците да са правилни и правиш изчисленията, за да намериш силата на опан, която искаш да намериш. Също помни, силата на опан не е сила на бутане. Силата на опан опъвва е и е сила на дърпане. Можеш да дърпаш с въже, но не можеш да буташ с въже. И в тази задача силата на опан на това въже беше с еднаква големина, понеже приехме, че или въжето е без маса, или масата на въжето е толкова незначителна в сравнение с масата на тази котия, че разликите нямат значение. С други думи, силата на опън на това въже беше една и съща. Ако този човек дърпаше с 50 нютона, тогава тази точка на въжето също щеше да дърпа котията с 50 нютона.